благославя се и освещава тази площадка за сепарация с благодата на Светия Дух, чрез помесването с тази осветена вода в името на Отца и Сина и Света Духа, благославя се. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое победи. Да ви честита! За момента ще почнем да работим на една смяна, ако е необходимо ще се пусне втора. Инсталацията е минала проби, ще почва да работи, чисто нова е. Изградихме за 7 месеца. Ще постъпват отпадъците от тази страна на инсталацията, ще бъдат слагани в приемен бункер, който след това ще постъпват на верижен транспортьор, който ще ги качва на лента за сепариране на втория етаж. Ще минават през вибрационно сито, което ще отделя по-малката фракция, като пръс и други малки отпадъци, след което хората ще сепарират, ще отделят всички рециклируеми отпадъци, като хартия, картон, пластмаса, алуминиеви кутийки, найлон и накрая другото, което не става за рециклиране, ще бъде депонирано на регионалното депо. Значи по обществена поръчка и по договор ние имаме ангажимент да намалиме минимум 20% отпадъците, като лично ние мислиме, че ще успеем поне 30-35% да намалим обема на отпадъците. При постигане на по-високи резултати, което разбира се рефлектира веднага върху намаляване плащанията на всички видове такси, има възможност за корекции на моята цена. Като ги бутаме всичко наведнъж, после няма какво да го точно. Да, ясно. Ще стане нашето забито. Машината също е немска. Не е наша колега българска. Така, ето ги два. Пада вътре и намачва, предполагам. Примерно, една такава бала от бутилки е около 300 кг. 300-350 кг. С хартията стига до 500 кг.